Здравейте, уважаеми зрители на телевизия B1B. Аз съм Гергана Апостолова-Костова и днес ще коментирам за вас 32-то Европейско първенство по карате Кьокушин за мъже и жени на категории и Европейско първенство за юноши, девойки и ветерани също на категории. Мероприятието се проведе в град Варна на 19 и 20 май в Двореца на културата и спорта. За трети път град Варна е домакин на такова престижно мероприятие. Тази година в състезанието взеха участие 613 състезатели от 23 държави. Първенствата бяха официално открити от кмета на град Варна, господин Иван Портних. Първия ден мероприятието стартира с дисциплините ката и кумите при юноши-девойки и кумите при ветераните. И двата дни състезанието бе открито по японска традиция с тайко, традиционен барабан, използван за официални случаи. Европейското първенство по карате Кьокушин се организира по инициатива на Международната карате организация Кьокушин Кайкан, представлявана на първенството от директора на международният отдел Шихан Кацухито Горай. Това бяха едни много важни моменти.
тъй като много се държи в момента на това да се покаже наистина уважение и най-вече върху това, че карате кьокушин е част от философията на даден народ и наистина трябва да показваш благодарност, смирение и, както казах преди малко, уважение към своя опонент, първо и основно, за да се следва смисълът на кьокушин, а то е реална среща, върховна среща с реалността. И по време на двубоя ти трябва да си благодарен на опонента, първо да му благодариш, ако си спечелил за това, че благодарение на него си стигнал до тази победа, както и ако загубиш, да му благодариш за това, че има върху какво все още да наблягаш. От българска страна взеха участие около 40 състезатели в различните възрастови групи и категории. В момента една от най-младите състезателки, за която участието на Европейското първенство при девойките беше дебют, е Мона Костова от спортен клуб Ичигеки Варна. Мероприятието, на което България, в частност Варна, е за трети път домакин, се организира, както преди малко споменах, по инициатива на Международната карате организация Кьокушин Кайкан, Айкио, представлявана, както видяхте, на първенството от директора на международния отдел Шихан Кацухито Горай и със съдействието на Българска кьокушин асоциация, Айкио България и частно спортен клуб Ичигеки Варна с председател световния шампион Шихан Емил Костов. Двубоите преминаха на три татамита. Където бяха разпределени съответно на татами А, съревнование при девойките, на татами Б, централното татами, двубоите в дисциплина кумите и ката при юноши старша и съответно татами С при юноши младша и старша. Победа за българският състезател е Мона Костова и Ичигеки Варна. Наблюдаваме отляво с Ака. Представителя на Кьокушин Спирит. Бургас, Роман Антоненко. Бе отсъдено Вазари за неговия опонент. По новите правила, които навлязаха преди 2 години в Айкио, част от тези техники, като примерно чист ритник в главата, завършен с така наречения заншин, кияй и фиксиране, се учита като вазари, както и примерно чисто събаране на опонента.
Но в случая техниката на нашия състезател, както забелязахте ритника в главата, не беше много чисто фиксирано, заради това не му беше отсъдена и точка. В дясно Теодора Младенова от спортен клуб Карате Кьокушинкай Ямбул, също наша национална състезателка и национална шампионка при девойките младша възраст. Като цяло двобоите бяха доста оспорвани и участието на нашите състезатели бе трупане на един много голям опит и голяма възможност, тъй като по принцип за участие на европейско първенство е нужно и съответно, ако първенството е в Полша, Германия, свързано с транспорт, с разходи, сега нашите състезатели имаха възможността тук на местна почва да вземат участие в такъв вид престижно първенство и да се докажат пред местната родна публика. Настъпателна е опоненката на Теодора. И победа за опоненката на Теодора от Русия. Владимир Драндарски в дясно от Ичигеки Варна, също дебют на този млад състезател, който се съревновава при 12-13 годишните. Силни са представителите на Русия. Които, независимо, че не са от Европа, имат специално разрешение от Международната карате организация Кьокушинкай-кан да вземат участие в европейски първенства. Като специално за тях, както и за представителите от Иран, има квота. Тоест, те имат ограничения в различните възрасти и категории. Ограничение на състезатели. Загуба за нашия състезател. Александър Юрочкин в ляво от нас, също от Ичигеки Варна, както и в момента на централното татами Александър Стоименов с зеления колан, също от Ичигеки Варна.
техничен е Александър Стоименов, но стабилно стои неговият опонент. Който е състезател на Русия и по-скоро на Чечня. В момента той спечели възари с шитъски. Много добра техника. И в последната секунда възари с уширогери, което автоматично е чиста победа и пом. Също дебют на един от нашите млади състезатели, Самуил Желев от ИЧГК Варна. Чиста техника, финт използва нашия състезател. По-силен е с ръцете опонента му. И загуба за Самуил Желев. Следва среща на Мирослав Попов от спортен клуб ИЧГК Варна, който се класира и втори с титла вице-европейски шампион при кумите младша възраст. Много добра игра и добро представяне. В момента бе отсъдено възари на нашия състезател с Уширо Мавашигери. Според мен това също беше един доста чист ритник, но все пак има си съдийски състав. Добре раздвижва Мирослав своя опонент.
и победа за Мирослав Попов, възпитаник на ИЧГК Варна, който, както казах, се класира и стана вице-европейски шампион в неговата възрастова група и категория. Валентин Желев от Кьокушин Спирит Бургас с червения колан Ака. Валентин Желев спечели бронз на това първенство. По-разнообразен е нашия състезател. Победа за Валентин Желев и, както споменах, състезателът на Кьокушин Спирит Бургас спечели бронз, трето място в дисциплина комите при юноши младша възраст. Ето едно от нещата, за които се набляга в момента и от страна на съдийството, това е да се показва уважение, т.е. трябва да се покланяш пред татамито и своя опонент. Сега Евгений Прудников от Кьокушин Спирит Бургас, който стана световен шампион при ветераните миналата година в Япония. Евгений Прудников с номер 131. Тази година в Лион Евгений не можа да се защити европейската титла от миналата година. Силен състезател е нашият каратека. Малко повече трябва да използва и крака, но като цяло по-добре е в момента от своят съперник. И победа за нашият състезател. Като възпитаник на Кьокушин Спирит Бургас се класира втори на европейското първенство при ветераните в супертежка категория.
Сега още един представител на българският отбор при ветераните, Марио Иванов от спортен клуб Улотспорт Пловдив. По време на срещата явно се налага лекарска намеса. Сега ще има предупреждение, отправено към нашия състезател заради непозволена техника, удар с ръка в главата и след спиране на рефера на срещата също имаше атака към трупа на състезателя с крак. Сега имаше и забранен удар от страна и на опонента на Марио. Удар с ръка в врата. Съвети и от треньора на Марио, неговият сенсей на клуба, сенсей Иван Шишенов. Интересно, бе отсъдено второ предупреждение към нашия състезател. Tatami A, the winner is 156 Kachatur Tanakanyan. Победа за руския състезател, загуба за нашия национален каратека. Иван Ганичев, ляво от нас, състезател на спортен клуб Улотспорт Пловдив, който се класира трети при младежите.
понатисна накрая нашият състезател. И победа за Иван Ганичев, който, както споменах, се класира на Европейското първенство на трето място при младежите. Много добра техника на Мирослав Попов, който в самото начало започна с възари с Майя Гери Чудан. И втора чиста точка с Маваши Гери този път в главата, което автоматично дава чиста победа и пон за Мирослав Попов, който стана вице-европейски шампион при юноши младша възраст. Мирослав Попов е възпитаник на Шихан Емил Костов, спортен клуб Ичигеки Варна. Валентин Желев от спортен карате клуб Кьокушин Спирит Бургас продължава. Изтърва нашият състезател, ритник в главата Маваши Гери от своят опонент, представител на Беларус. Търси да изравни нашият състезател, който ако не беше изтървал тази точка, имаше шанс и да спечели. Загуба за Валентин Желев и класиране от негова страна на трето място при юноши младш. Иран
Евгений Прудников с номер 131, възпитаник на спортен карате клуб Кьокушин Спирит Бургас. Треньор му е двукратната световна шампионка на ката, сенсей Гергана Апостола Костова. Съперника на Прудников е състезател на Иран. Който има второ официално предупреждение за нечиста игра. И съответно получава минусова точка Генте Нич заради бутане и хващане. Иван Ганичев с номер 448, който продължава при младежите. Възпитаник на Улотсмор Пловдив. При младежите също важат и новите правила, които са с избутване, както и някои захвати. Добър лоу кик от страна на опонента на Иван и отсъждане на точка за него Вазари, което не е добре за нашия състезател, който до момента се справяше добре и за съжаление втора чиста точка с Майгери Джодан. Автоматично съперника му получава чиста победа и пом. Загуба в тази среща на Иван Ганичев, но той се класира на трето място при младежи в категория супер тежка. Девидесет и втори номер, Мирослав Попов. Много добра техника. Хубаво широ маваши, но не беше отсъдено. Явно не е било достатъчно чисто като техника. Силен е неговият съперник. Thank you.
по-висок е неговият съперник, което му дава преимущество. Загуба за нашия състезател, но все пак тази финална среща му осигури вице-европейска титла в неговата възрастова група и категория. Финал в момента ще наблюдаваме при ветераните, където нашия представител Евгений Прудников ще се опита да защити европейската си титла от преди година. По-тежък е неговия съперник. И по-настъпателен. Загуба за Евгений Прудников, но второ място за него на Европейското първенство при ветераните. Наблюдавате срещи при девойките. От българска страна имаше и участие в съдийските бригади, в съдийския състав на първенството. Разбира се, този съдийски състав бе определен от директора на международния отдел Шиханка Сухитогорай.
Главен рефер в момента е сенсей Цветелин Христов. По регламент, преди такива престижни първенства, винаги има съдийски семинар. Съдийският семинар на Европейското първенство се проведе в деня на регистрацията, 18 май. Трофеите за Европейското първенство бяха избрани специално и изработени от български скулптор. При девойките участие взе и възпитаничката Ния Петрова от спортен карате клуб Кьокушин Спирит Бургас в дясно от нас. Ния Петрова взе участие и на ката. Предупреждение на нейната съперничка за непозволен удар с ръка в главата. Спряно е времето, за да може да се приведе в ред нашата състезателка. Отсъдено бе Вазари на съперничката на Ния, която бе доста настъпателна с ударите си с ръце и успя да изкара въздуха в последните секунди на нашата състезателка.